Make the ground shake. И здравейте хора, това съм аз, Firestar BG. И днес ще започнем една нова поредица на играта Кубоп. Тя се играе онлайн, само пишете Free, цъкате първия линк и изпраща ето тук. Ето е Кубоп. За да започваме. Така, нека да е без звуци. Защото ми скука. Аз не съм почвала да играя въобще. Ама въобще. Но. Така. В играта знам, че е доста лесничка, но все пак не ми остана какво да разяснявам. Виж, на това. Да, наистина. Без музика. Само че със звук. Така. Това е гадното. Yes. Да. Това е, че трябва да го цепнеш. Минах. О, не. Не. Добре, май се подобрили нещо играта. Не можах да го мина, защото нещо много литнах. Нещо силно литнах, май. С това. Готово, вече успях. Много смешно, нали? Направо се пукнеш от смях. Си пак ще се мъча. О, не! Какви са тия мишоци тук, бе? Пах тия мишоците. Ще питам пак да го мина. Тука? Това е много търто вече. Аз минавам ли го в yes? Чакайте една секунда, хора. И да, продължаваме. Да. Yes. О, слава на Бога. Това ли трябва да цепна? Оп. Hello world and yes, welcome to another Minecraft. Както Подилчо вика в клювата си, another.
Та игра не очаквайте да има поражение. Не очаквайте. Както пише някой ютубър, почват един епизод на някоя поредица не го довършват. Не. Няма се откажа. О, не. Не и аз. Че ще мога. О, не. Не! Добре, ето вече почвам да ме издебят. Скачай тук. That's far. Аз нали имам пистолет, бе? Оле, боже! Много съм зле. Много съм зле. Пистолет въобще действа. Ето каква била тайната. Хубаво, че го направих. Yes! О, не! Чакай, всъщност. Как му оцели това, бе? Това е. Не. Казах ви не, бе. Долници. Мина го, ай сега. Чак се трябва да скоча. Не! Махай се от тук. Защо набия, бе? Махай се от тук. Та някакъв майтап ли е, бе? Няма да има кило. Нещо май обърках. Yes! Сега, тук. О, не, чакайте хора, извинете. Трябва да проверя бандика на... Да, хора, мисля това е за този епизод. Надявам се да се го харесали, да се абонирате за канала ми и това е всичко. Довиждане!